RSN przedstawia. Modne linie Matthew. Numer 5. Matthew Servitor. Matthew, nie ma roboty sztuk. A mnie porabatwam? Koj kazę, kamionczy wlekacz? Nie, to wałem Matthew Servitora. Matthew, kelner, czekamy, nie liczę. Numer 4. Matthew Sumista. Matthew винаги се стреми да е като местните жители. Номер 3. Младежко синьо. За номер 3 ще се върнем 50 години назад, когато младежът Матио имал небесно син цвят. Отива на очите му, нали? Номер 2. Матио Кабуки. Матио обича да се облича официално. Когато изглеждаш така добре, всички погледи са вперени в теб. Ей, извинете! Дунбо, аригато! И номер 1. Шемета Матио. Когато туалетът ти е толкова дързък, всички ти правят път. Не може да влезете назад, синьоре. Не, чуйте! Маскирах се като влекач, за да вляза при брекпите. Но оръжейната ми система не разбра. Повтарям врут на вход номер. Маккуин! Очаквайте по Racing Sports Network.